От 7 години използваме безорни технологии на обработка на почвата. Използваме минимални обработки, нулеви обработки, стриптил технологията и продължаваме и до ден днешен да търсим кое е най-правилното за нашите полета, за нашия регион. Основните три култури, които отглеждаме, са пшеница, царевица и слънчоглед. Аз искам да благодаря на колеги, които са ми помогнали да повярвам в това нещо, че трябва да се сее късно, защото лично аз до преди 2-3 години не вярвах. В къста си беше ме страх, притеснявах се, но особено тази година в тези тежки условия видяхме, че наистина късните сеитби, когато имаме условията в почвата е готова за сеитба, след насяването семената поникнаха на 4-тия ден и видяхме, че резултатите са най-добри. Когато едно растение е слабо, го нападат и болести и вредители. Растението е слабо, когато изразходва много енергия да расте. Когато насееме в студена почва, растението изразходва много енергия, за да оцелее. А когато насееме в правилните условия, растенията растат силни и всичката им енергия отива по предназначение. Не да оцеляват, а да растат и да се развиват. Тогава те са много по-малко уязвими от вредителите. И последните години тези проблеми ги няма. Особено при пролетниците. Откакто работим такъв тип земеделие, регенеративно, използваме и почвени подобрители. Те са много важна част от това да имаме добри резултати и здрави почви. Какви? Използваме органични торове, използваме различни видове микробиални торове. Всичко е важно. Въпросът тук е всеки да знае, да се интересува, да чете кога и как да ги прилага и къде. И трябва да си познаваме много добре полетата, да си познаваме почвите, да знаем техния потенциал и техните нужди, за да бъдем най-адекватни в това, което слагаме. В нашия регион, където имам най-преки наблюдения, не мисля, че конвенционалното земеделие с оранта, с многото торове е довело до добри резултати. Напротив,